Нашето събиране е така в познат кръг. Всички се познаваме от началото на проекта, изпълнението му. Искахме да демонстрираме как различни заинтересовани страни могат да се обединят за решаване на задачи от взаимен интерес. Затова имаме 7-8 партньори в нашия проект. Български организации, холандския водещ партньор и консултантите. И това беше един чудесен екип за работа. Но нещата нямаше да се случат с нашия проект без участието на хора по места в пилотните райони, които имахме по Северна и Южна България. И те са с много съществен принос за това да бъде събрана и обработена информацията, на базата на която нашия експертен екип предложи няколко продукта и които днес ще предоставим на двете министерства, които управляват процеса по Натура 2000. Така че аз искам да използвам този момент и да кажа, наистина от сърце благодарим на стопаните и местните администратори от двата района, в които работихме, в Николковско плато и Голянци, Карабас, зоната, защитената зона, и в района на Кресна и Линденци, защитената зона. Те са тук с нас и аз много им благодаря, че дойдоха, защото за нас тази заключителна конференция е повод да се похвалим с резултатите, които са общи резултати на цялата тази група от хора в България. Какво произведоха като резултат нашия експертен екип? Това е едно ръководство, един доклад и той включва пример за това как могат да бъдат картирани местообитанията в зоните от Натура 2000, като това ще допринесе за изпълнение на текущите задачи на Министерството на околната среда, по-нататъчно конкретизиране на мрежата на Натура 2000. Второто нещо, втория доклад е може би така най-същественият принос към целите и задачите на програмата BBI-Матра. Това е методологията за изчисление на компенсаторните плащания в зоните от Натура 2000, която директно ще послужи на Министерството на земеделието и храните за доразвитие на техните инструменти за разплащане. Третият продукт се състои от две части. Той предлага така наречените планове за устойчиво управление и развитие на териториите в Натура 2000 за двете пилотни зони в Северна и Южна България. И с този продукт ще допринесем за участието на местните власти и местните менеджери, управляващи на териториите с Натура 2000, особено за области, които не попадат в националните природни паркове, там където се налага да се съчетаят много най-разнообразни интереси и места. So, now I have to give the floor to Mr. Orchester. И така, сега бих искал да дам думата на господин Оркестър. Thank you very much. Много ви благодаря. Madam Deputy Minister. Госпожо заместник-министър. Representative of the Ministry of Agriculture. Госпожо представител на Министерството на земеделието. Ladies and gentlemen. Дами и господа. It's a great pleasure for me to be here today at За мен this е голямо удоволствие да бъда тук днес final conference of на тази заключителна конференция по този проект. It is clearly for me as
current and future generation is essential for this biodiversity is well protected and managed. И естествено, както за сегашното, така и за бъдещите поколения, е особено важно това биоразнообразие да се защити и управлява добре. I understand that the EU Rural Development Programme provides financial support to the Bulgarian government to manage this biodiversity of the country. Аз разбирам, че Европейския съюз е заинтересован от добро управление на това биоразнообразие в България. But I also understand that unfortunately many EU funds were blocked and that Bulgaria is lagging behind. Разбирам също, че много от европейските фондове са блокирани и че България изостава. It's lagging behind with the implementation of EU legislation in this area, for example, on nature protection. С внедряването на законодателството с цел използване на този потенциал. And this means that Bulgarian farmers in the Natura 2000 sites can hardly get access to the available Което funds. означава, че българските фермери имат едва достъп до тези европейски фондове. And I sincerely hope that that will improve very soon. И аз искрено се надявам, че това ще се подобри много скоро. Изключително ми е приятно, че имам възможност да ви поздравя с приключването на една наистина ползотворна работа, една изключително важна тема. И аз искам да ви уверя, че това не са само думи на любезност, а действително ние сме изключително заинтересовани от резултатите на тази разработка на този проект. Много правилно господин посланник подчерта, че България е една от най-богатите на биоразнообразие страни в Европа. Напомня, че 35% от територията на малка България има някаква форма на защита, свързана с птиците или местообитанията, което създава определени проблеми, особено при практикуване на традиционно земеделие, тъй като в някои случаи съществуват ограничения. Всички, които са участвали при подготовката на обявяването на зоните по Натура 2000, знаят, че в много райони на страната имаше сериозна съпротива срещу обявяването на тези зони. Хората на много места съвсем съзнателно бяха погрешно информирани за това, че в тези територии няма да има възможност да се осъществява каквато и да е дейност. Впоследствие стана ясно, че ще има и специална програма, която ще се финансира със средства от Европейския съюз, която да компенсира земеделските стопани в случаите, когато в съответната защитена зона са наложени определени ограничения. Аз трябва да кажа, че наистина, за съжаление, все още тази мярка не е стартирала. Ние имахме съвсем скоро среща с заместник-министър Светла Бъчварова от Министерството на земеделието, защото ние като министерство сме много заинтересовани това, което беше обещано на хората, да се случи.